признаването на правете вариант с мен. ротационния премиер изобщо не е За свързано излизане. с темата за домовата Аз книга влизам и с че ето за това този трябва да се топ. сложи човек, който да стане евентуално служебен премиер, защото в сметките на това управление Аз ще добавя, ще влиза спортувам. предсрочни избори. И след като не ти влизат предсрочни избори в хоризонта, ти изобщо няма смисъл да мислиш за служебен кабинет. Като По-скоро мисля, тезата е друга. да е някакъв и така. БСП с твърде малка парламентарна тежест. С 19 депутати да имаш председател Ако на ви харесва, може да си направите. е така сериозен компромис от страна на ГЕРБ. Това е И единият вероятно топ. Борисов иска да удовлетвори съвсем основателно настроенията в партията си, ГЕРБ също да има председателско място. Впрочем, ротационният принцип не е много новина, удобен, не стяга и тъй като най-голямата политическа сила, която всъщност носи отговорност за управлението като мандатоносител, е редно да има свой председател на парламента. Сега от тук нататък, разбира се, е много важно какво ще се случи в БСП. Ясно е, че това няма да мине без колизии. Ясно е, че няма да бъде лесно за приемане. Но аз съм убедена, че БСП ще приемат ротацията като форма на управление на парламента. Да. Последните 2 минути президентът, чуха го и зрителите, каза, че се официализирала коалицията Магнитски и пророкува, че тази управленска колаборация не може да продължава дълго. Прибърза ли Делян Пеевски с съвета към Румен Радев да събира кетеринга или е възможно президентът да намери неочаквани съюзници за шампанско? Първо аз искам да кажа, че е недостоен този изказ на президента да говори за коалиция Магнитски, тъй като такава коалиция няма. В управляващата коалиция, която съставя официално управлението, няма човек, който да е засегнат от Магнитски. Има човек, който подкрепя това управление, но това не е коалиция Магнитски. И факта, че президента говори по начина, по който говори Ивайло Мирчев, Божидар Божанов или който и да е от Продължаваме промяната, означава, че Радев говори като най-обикновен партиен лидер на опозицията. Това не е поведение на държавен глава. Той в момента във война ли е с това управление? Или не? Ако е казал, че е във война с това управление, понеже много иска да се отиде на избори и той да реализира своя политически проект, нека